километрични опашки от леки автомобили и тирове се образуваха на един от пропускателните пунктове за влизане в столицата. От рано сутринта на 25 март опашката от автомобили за влизане в София от община Елин Пелин и от автомагистрала Тракия продължава да се извива. Идвам да се взема заплатна работа тук в София. Отказал съм. Имам служебна бележка, всичко е подготвено, но много бавно се случват работите. Колко време чакате? Близо 50 минути. Знаете ли защо чакате толкова време? Защото, доколкото слушам по новините, само един човек проверява цялата колона. Как е организацията според вас? Добре ли се предвижда колоната? Абсолютно нулева. Никаква. Висенето тук ме кара да мисля така. Ще ни кажете ли по каква причина пътувате? По работа. По работа подготвени ли сте? Да. Имате бележка? Да. От колко време чакате? 3 часа близо. Знаете ли защо чакате толкова време? Не. 3 часа и 15 минути от как е започнала опашката. Как си го обяснявате? Повече линии трябва да се направят. Колко време чакате? 5 часа. Колко? 5. Как си го обяснявате? Еми как си го обяснявам? Война. Война. Как? На 24 март изтече гратисния период, през който шофьорите бяха пропускани през пунктовете, без да имат необходимата служебна бележка, а само положителен повод. От 25 март тази практика се преустановява. Шофьорите вече се пропускат само с необходимата служебна бележка от работодател или от лекар. Тя е налична на сайта на МВР.